Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Ох, мале, колко се радвам, че се разкарах от онази ужасяваща къща. Нека видим какво ще купим днес. Знаете ли, мисля си за ето тази тук. Иначе външно изглежда много яка. А я да видим какво се крие вътре. Уоу! Добре, не е чак толкова зле, това може да се забърше. И изглежда като ново. Прекрасно. Уоу, когато обаче видя минимапа горе ми става лошо. Добре, какво имаме тук? Всъщност не е толкова зле. Ами насам. Бокуци. И още бокуци. Това трябва да бъде трапезария, хол и кухня едновременно. И мисля, че само тя е толкова зле. Тук имаме офис. Това трябва да бъде туалетна. Уоу. От сам пък имаме баня. Тук предполагам спалня. Още една баня, еха. Още една спалня. И това е. Къщата е наистина голяма обаче. Аз предлагам да се захванем от най-голямата стая. Тъй като мисля, че кухнята ще ни е най-проблемна, затова започвам с нея. Тук във ъгъла добавям един хладилник. Ще купя ето този елегантен диван. И естествено, че отпред ще добавя масичка. Тук си мисля за ето тази огромна маса. Ще взема ето такива класически столчета. И мисля, че само 4 ще бъдат достатъчни. А ето тук отзад ще сложа два чисто нови шкафа, като предните. А сега, хора, е време за детайли, които тотално ще променят обстановката. Та, ето че съм готов. Единствените неща, които добавих, бяха около кухнята, защото отсам няма какво толкова да се добави, даже абсолютно нищо. За мини холчето добавих един килим, една електрическа печка, едно цвете и три свещи. А пък в кухнята, както виждате, имаме доста неща. Като тази кърпа, сапонерка, water heater, три чинии, ножче, тези джунджурики, кафе машина, микровълнова. Тук имаме печка, след което кошче, отгоре абсорбатор и два шкафа. Така ще оставя стаята, няма какво да я пренатъпвам с други глупости. А пък този офис тук ще го направя брутален направо сега. Първото нещо, което ще купя, е бюро, защото то е най-важното за един офис. След което добавяме и един модерен стол. Тук ще прибавя един ето такъв рафт. От тази страна пък ще купя този шкаф, който до сега не съм. Между другото, вратичките са огледални, обаче качеството на огледалото е ужасно. А от другата страна пък добавям същия рафт като този, само че малко по-голям. А сега е време да превърнем това място в един истински офис. И така. Готови сме. Не знам дали на вас ви харесва, обаче аз направо съм влюбен в моят офис. Погледнете само колко готино бюро. Започваме от този вентилатор, след това имаме кошче, тук цвете, картина, лампа, компютър, чашка, клавиатура, мишка. Отстрани до бюрото цвете, тук имаме няколко свещи, DVD, после две вази, дъска. Тук много документи и кутии, след което имаме още една кутия тук. И от тази страна по същия начин, само че съм включил и някоя друга книжка. А пък отгоре върху този шкаф имаме две награди. Гледката е невероятна. А, да не забравим и готиното килимче. Преди да си тръгнем от тази стая, искам да добавя и климатик. След като вече е монтиран, ще се заема с банята.
започнем с мивката, като мисля, че ето тази ще седи идеално. Ей, мале, това се разпръска бързо. Ей, гледай сега какъв гьол направи ти. Тук ни трябва едно голямо огледало. На земята задължително килимче. Ще сложа шторички, защото няма да им е приятно на хората да ги гледат докато се къпят. Добавих ето този рафт. След мъничко ще разберете защо. Ето от сам ще добавим също. А пък тук вече може да не слагаме нищо. Ама играта е много лоша, не ми дава да поставя сапонерката върху рафта. Дори четката за зъби не ми позволява, което значи, че отново ще ги редя на прозореца. Ето и паста за зъби. Ето и шампуан. Кърпата вече е на стената, тъй че няма да имаме проблем. Тук отзад ще купя резервни кърпи. Ще взема и сешуар за жените. Ще добавя и свещи, ето така, за украса. И така приключваме с нашата баня. За жалост този шкаф е безполезен, но все пак ще го оставя. Изглежда доста по-добре от преди. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Следващият път ще довършим всичко останало в тази къща. Днес успяхме да направим тази кухня, хол и трапезария. След което този невероятен офис. И накрая завършихме с банята. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите едно коментарче и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!